Към вас, викам, и гласът ми е към вас, хора. Послушайте, защото ще говоря хубави неща. И ще отворя устните си да произнеса правото. Защото езикът ми ще изговори истина. И нечестието е мерзост за устните ми. Всичките думи на устата ми са справедливи, няма в тях нищо лъжливо или опако. Те всички са ясни за разумния човек и прави за тия, които намират знание. Приемете поуката ми, а не сребро, и по-добре знание, отколкото избрано злато. Защото мъдростта е по-добра от скъпоценни камъни, и всичко желателно не се сравнява с нея. Аз, мъдростта, обитавам с благоразумието и издирвам знание на умни мисли. Страх от Господ е да се мрази злото. Аз мразя гордост и високоумие, лош път и опаки уста. У мене е съветът и здравомислието, аз съм разум, у мене е силата. Чрез мене царете царуват и началниците узаконяват правда. Чрез мене князете началстват, и големците и всичките земни съдии. Аз любя уния, които ме любят, и уния, които ме търсят ревностно, ще ме намерят. Богатството и славата са с мене, да. Трайният имот и правдата. Плодовете ми са по-добри от злато, даже от най-чисто злато, и приходът от мене от избрано сребро. Ходя по пътя на правдата. Всред пътеките на правосъдието, за да направя да наследят имот тия, които ме любят, и за да напълня съкровишницата им. Сега, послушайте ме, защото блажени са уния, които пазят моите пътища. Послушайте поука, не отхвърляйте и станете мъдри. Блажен той е човек, който ме слуша, като бди всеки ден при моите порти, и чака при стълбовете на вратата ми, защото който ме намери намира живот и придобива благоволение от Господ, а който ме пропуска унеправдава своята си душа.